ама от същата прожекция. Дали е бърз или пък бавен, финала се повтаря катастрофален. Тази хронология си оставя скрит. Първо канят е на фит, после цъкам ти дали. Не ми пука, не ми пука, колелото се върти, само не забравяй ти, че някак си не ми пука. Слаб 2 си напиши и бързо напусни. Не ми пука, не ми пука, колелото се върти, само не забравяй ти, че някак си не ми пука. Слаб 2 си напиши и бързо напусни.